Здравейте, пичове, здравейте, аз съм Нико и днес играем Clash Royale. Днес играем Clash Royale VV Battle. Като играем с някакъв Жоао Педро. Така. Не успя много да ни такова клота, обаче и ние. Сега ще я отправя ние. Айде, чао. Айде, чао! Така, сега ще ми е много трудно да... такова. О, ето го, краун честа. Квест. Така. 30 арчера, ела. Така. Сега ще вземем още една битка. Така. Само 2142 демидж. И 285. Вау, ние още не сме направили никакъв демидж. Е, сега ще направим. Един удар ми е нужен. Да.
Дап. Айде, чао. Абе, жълто дишам в микрофона. Но ме трудно да игра без да коментираме дото. Добре. Е, следващия кран чест е след толкова часове. Защо? Защо е след толкова часове, питнам аз. Така. Оставете всичко на мен. Сега пускаме Бейб Дракон и Уизард. Атакува! Атакува, да! Yes! Ще умре ли? Ще умре. Да взема аз до първи да умра. Добре, останах само на 200 живот. Добре. Евентуално мога да пусна Скелетон Джанта, обаче той сега. Той сега може да има Ада. Така. Добре, това. Не е добре. Няма смисъл да рейджвам. Защото това е ясно кой ще умре. Е, защо? Бе, той ме взима тук, това е лошо. Айде! Уху! Yes, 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 yes. Никога не се предавам, ей! Никога не се предавам! Никога! Никога! Никога няма да се предавам! Никога! Затова благодаря, че гледахте този епизод и ще ви кажа едно нещо. Дали да ви кажа чао? Да не ви ли казвам чао още? Абе, ай, ще ви кажа чао! Чао!